енергийно изменение. След като вие сте регулатора, винаги търсим помощ от държавата без значение кое правителство и радвам се, че виждам тук и депутати от ГЕРБ. Няма значение. Право да всеки момент да сам виждате как се разсъждават тези дружества. Пряко и персонално няма отношение към вас. Към длъжността, която изпълнявате, днес сте бил в Facebook, за това се обръщам с името ви, като госпожо директор на ДКЕВР или директор изпълнителя. Може ли миналата година се казваме откратно, че мисля, че голям процент от тези фотоволтаични получиха акт 16 години бяха изготвени още тяхните централи. Получиха се в този микс. АЕЦ Козлодуй намери своето производство. Винаги вие казвате и давате информация, че най-ефтиният той е от Козлодуй и че е лошо, ако работи с капацитет до 50-60%. Ние предаваме най-ефтиният ток и слагаме микс за хората, които се получили тяхната неща. Аз искам да върна внимание и казвате в Избранната комисия. Имам едно предложение, нека да бъде, че в Избранната комисия, защото гражданското общество не влиза в тази комисия. С голямо съжаление го казвам, но казвам това, говоря лично от мое име. Вече нямаме доверие нито на синдикати, нито да защитава нашите интереси. Ако трябва да кажем, че това замисъл у нас беше преди 10 ноември, благодаря от такива синдикати. Не може сметките да са големи, вършам се и към чест. Но аз, например, нямам фризер. Това спиране на тока от 12 часа през нощта, слава небото, че хладилникът ми ми са 2 компресора. И няма. Направих жалби глас пустиня. Как мога да знам, аз ще получавам 220 волта? И тези миксови, тези фактори, това са сложни неща. И казвате информация. Благодарите информация сега за цифровизацията. Слушаме и хората отидат да купуват декодерите, не знаят как да ги включат. Много е важно комисията да си върши работата. Ние, без значение кое правителство, най-малко от червеното правителство, но вие като държавен служител ги излагате тях, защото те поеха ангажимент към гражданите. И ние в този момент се доверяваме на вас и този микс е толкова разпилян. Тук отделят платници вода се дава. Как да се дава, колко да се дава, всичките сте правили детска сутринта, получи който да се учи. И който да бъде по-висока. Изключвам цената от 27, защото до 27 излезе. Погледна, защото знае, че ще бъде тук. Тези дълги фактури, преноса, но не знам какво. Това са сложни неща. Човекът бърка в джоба си и вижда какво плаща. На 100 лева са 5 лева. На 30 лева са 2 лева. Хората след като не ги усещат. А за малко по-високи, приемете, че не сме толкова глупави. Винаги народа седи от другата страна и винаги, а всички вие също се потърпеше. По проста причина, че и вие ще плащате това. Но се съобразете, че има хора с 200 лева или с 150 лева, които не могат да защитат интересите си. Ние тук сме се събрали именно за това. Отговорете как да възстановят, ако ми гръмне фризера. Не мога да дам 1000 лева за нов. Примерно. Трябва да бъде без фризер, защото спира тока, пуска тока. Знаете, че това е нещо, случва се. Приемам, че се случва, но съм потърпевша. Оставете на мен, да ничего се случи. Как да знам, че ми се подават 220 долара да ви кажа защо? Има моменти, в които влизаш в дома и не мога да пирамична почни, не мога да изпържа нещо. Това значи, че нямам нормален ток. Самотина, те не ги е така. Проверете, това ви казвам. Уприте не ми е персонално към вас, а към чест. И най-вече, аз радвам много, че ни позволихте народа да контактуват с вас и са много полезни тия срещи. Не ги приемете като лополиция, напротив, че тристранно трябва да бъде комисията. Гражданите да казват своето мнение. Поне член първи на Конституцията това гласи. Винаги сме пренебрегнали, станете оттам да седнат депутатите. С какво тежи повече един депутат от мен? Най-напред за стол, парно, всичко. Това е тероризъм, политически тероризъм. Съгласете се, че не може хората в февруари излезахме на улицата. Аз съм от февруари. Заради парно, ток, софийска вода, нищо не се прави. Сметките са огромни, нищо не се прави, само се говори и в крайна сметка какъв е резултатът? Четне е цяло и никой не го вижда. Това е супер към вас и Вашият въпрос е за качеството на получената. Естествено.
и последствията. Но искам да ви кажа, че... Какви мерки са взети, за да знаем и да сме сигурни? Ние сме платци, плащаме. В противен случай да не платиш ти режат. Благодаря ви, разбира се, че народните представители с нищо не са повече от вас, но все пак имаме определени гласувания и в реда на процедурите преценихме, че народните представители по-добре да бъдат от едната страна, за да може, когато се вече да се гласува и да погледнем, да не търсим министър-председател. Прав сме този ред в началото, квесторите трябваше да прекъснат. Някой обичаш неговите бележки. Депутатите си отсреща. Бъдете убедени, че днешната среща, нашата среща е отгледана точка на това, как заедно с гражданските организации, народните представители, електроразпределителните предприятия и Държавната комисия по енергийно и водно регулиране, чрез вас, чрез народните представители, да представят на обществеността реалната обстановка, реалната ситуация на енергетиката, включително реалните данни, които хората получават, защото кампанията, която се води от определени медии, че цената на електроенергията не е намалена с толкова, колкото е определил Държавната комисия по енергийно и водно регулиране, ми накара днес още веднъж да се явим пред вас, да се явим пред обществото и да заявим точно и ясно, че всичко това, което се прави от Държавната комисия по енергийно и водно регулиране и това, което ви пращат електроразпределителните предприятия, е точно, ясно, обозримо, написано и нищо по-различно от това няма. Ако има единични случаи, с които преди малко господин Първа каза, че има определени грешки, тук е мястото да вземем решение, такива грешки да не се повтарят. Разбира се, че от 1 милион и 350 хиляди сметки, които едно предприятие праща на клиентите си, сигурно има 10 на 20, 30 сметки, които може да имат определени недоразумения, които също не приемат. Не би трябвало и това да има. И затова заедно с вас ще работим за възстановяването на доверие. Затова сме тук. Нека да дадем думата все пак на народните представители. Ние не сме тук да опонираме, а дай може да партнираме. Ще ви помоля да зададем въпроси на народния представител и след това да минем към изслушване на електроразпределителните предприятия, да ни отговорят на тези въпроси, които ги зададахме. И според времето да видим още веднъж един етап на задаване на въпроси от госпожа Христова. Мисля, че така ще бъде най-добре. Ама може би е добре да задам моя, защото все пак вие посочихте да се започнем от мен. Но нещо не се... Виждам, че депутатите си тръгват, а имаме въпроси към тях. Имам два въпроса, които и двата въпроса са към представителите на електроразпределителните предприятия. Като ще старая да бъда максимално конкретно, без лични квалификации. От идването си на българския пазар, което е вече близо 10 години, и ЕРП-тата, най-вече често и другите, има доста сигнали, които говорят, че като почнем от обикновени сигнали на граждани до съмнителни сигнали за съмнително поведение, за преразпределение на печалбата от дъщерни фирми, по този начин намаляне на печалбата по документи и така нататък. Да ги изреждам, всички те са описани, някой от тях се занимаваше и прокуратурата с тях. При тази ситуация възниква въпроса, на който искам да ви отговорите. Имате ли връзки, които бихте квалифицирали като на ръба на закона с български политици, с български хора, които имат власт? Не очаквам да ми отговорите, но все пак ви питам, ако искате да го приемете риторичен въпрос. Второто, което искам да ви питам е, в всеки един български град или село, почти във всеки, някъде в по-големите градове, даже има сигурно по 2-3 махли с едно специфично население, което е обществена тайна, че не плаща ток. Там се греят на пружини от легла, там денонощно светят лампи, там проблемът с тока и цената на тока не ги интересува. Все пак този ток, той не се заплаща от тях, не се заплаща и от вас, като електроразпределителни предприятия. Съответно, вие го причислявате към графа загуби и по този начин се преразпределя към останалите потребители. Тоест, изпращения чувал, не знам на чешки как ще го преведете, български народ
допълнително плаща за тока, който консумират някои, които мислят, че заради етническата си принадлежност са над другите. Мислите ли, че това е нормално и когато това ще бъде прекратено? Понеже предполагам, че отговор е, че ще чакате конкретен сигнал, направо ви давам конкретен сигнал, идете във всяка една циганска махла в България и ще видите за какво говоря. Благодаря. Аз се благодаря, но още веднъж на въпроса на колегата искам категоричен и ясен отговор за дадения въпрос. Категоричен и ясен отговор. Плаща ли се? Как се плаща и по какъв начин се плаща? В определени фирми се плаща. Да, заповядайте да видим какво останалите колеги. Разширението, което на въпроса задаваме, дали само етническите малцинства и обмена на граждани, които те осъществяват основния проблем и не съществуват ли малко или повече по-богати собственици, примерно на хотели и други такива учреждения, ако могат така да се изразят, които също правят всичко възможно да крадат електроенергия. И въпросът по-точно е какво прави електроразпределителните дружества, за да избегнат това и да не се случва. Било то с етнически групи, било то с големи собственици и така нататък. Така, благодаря ви, колеги. Сега, Имам въпрос. Става въпрос за защита на гражданските права в годината на защита на правата на европейските граждани. Изпълнителите сме точно такива граждани. Само един момент. Да преминем по следния начин. Да дадем възможност още на трима да зададат въпрос и след това минаваме на отговорите и приключваме с заседанието. Почваме от тук колегата с черната виза, Христова и на министъра ще дам думата и за отговор. Затова ви дадах въпроса за думата за въпрос, а вие ще отговорите за зададен въпрос, и това вие ще получите думата след това. По-редата, заповядайте и се представете. Ангел Бачев се казва. Предвид това, което сме си изложили до момента и какво споделите другите граждани, все повече наблюдава въпроса да се създаде обществен съвет към ДКЕВР с право на вето. Тема, която дискутирахме още в февруари месец, която бе дискутирана на Обществения съвет. Създаването на Обществен съвет към ДКЕВР е стъпка за повишаване на прозрачността на работата и постигане на по-висока информираност на гражданите и индустрията по отношение на включителните регулаторни изисквания към полиците, включително преди обществени доходи и други. Общественият съвет право на вето Не трябва да се говори. Да. Това е въпросът на госпожа Жълтонова, това е апел към вас, дами народни представители, тъй като е изключително важно. Имаме съвет, който може да налага помагащо вето на взетите решения. Това ще даде тази прозрачност, която липсва в способа, когато всички страдаме и протестираме. Не от февруари, протестираме като години наред. Изготвим сме заедно с инженер Нями Наров документ, който е студиран в комисията. Документът е проект. Има за цел да предизвика обществена дискусия, в която се стигне до единодушие за създаване на такъв обществен съвет. И апелирам към всички граждански организации да се съберем, да се общуваме на тази тема и да създадем такъв орган. Трябва да се направи промяна на закона за енергетиката. Това е начинът да контролираме Размени усмивките с тата от среща. И аз се благодаря. Е тази червената блуза. Се подхилкват приятелки.